вършите брой чудеса. Вели сега, Владико, прерабите си, които стоят тук, се молят и спърти си тия твой дух, освети водата. Дай на поръчваш се с нея твой раби, премахване на страданията, прошка на греховете, изцеляване от болки, освобождаване от всяка зрена, така също затвърждаване, освещаване на този стадион, на всички прилежащи съоръжения към него. На ръководството на футболен клуб Созопол, на тези, които играят в футболен клуб Созопол, на всички, които са свързани с клуб Созопол. Очистване от всяка свернота и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и прославено в честното и великолепно Твое име на Отец и Син и Святия Дух, сега и винаги и вовек и веков. Амин. Твоим жителством спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое. Мое лице като кмет искам да ви уверя, че ще има подкрепата, която можем да дадем, ще даваме, както сме го правили до сега. Няма да ви изоставим, макар че пак повтарям, че много хора ни отписваха. Самия факт, че ние излизаме за пореден път за първа тренировка начало на сезона, показва, че сметките на недоброжелателите са излезли криви. Във времена на пандемия, във времена, в които ние се качихме от аматьорския футбол в професионалния и показахме, че Созопол е емблема. Емблема като клуб, емблема като град, емблема като хора. Това всичкото, което ние го правиме, ръководството, го правиме на първо място заради нашия град. От там нататък, че ние сме се доверили на вас, защото в този театър вие сте нашите герои. Не само футболисти. Всички в ръководството. Вие сте марката, вие сте емблемата за подражаване на всички деца и на много други хора в цялата страна. Има промяна в отбора, нормално е. Някои момчета напускат, заминават, ние се разделяме с тях. Идват новите момчета, които ние сме преценили, че ще могат да вдигнат нивото на отбора. Очакваме много работа, изключително много и затова пожелавам най-важното сме здрави. От там нататък аз съм убеден, че ще постигнем целите си. Давай.